Гладен ли си? Кой е гладен? Кой е гладен? Рънчо? Мира? Гладна ли си? Кой е гладен? А? Кой е гладен? Ето кой е гладен. Хайде да ядем, хайде да ядем. За който не вярва. Ай, Боби. Добро утро. Днес е събота и отивам да взема Тошко. Правим кученцата и днес имаме групова тренировка. Днес е богоявление и по стара моя традиция ще се изкъпим в морето. Няма да скачаме за кръста, тъй като не можем да плуваме още. Скоро ще се научим. Но първо ще минем да оставим колелото при дядото, да може да се ревизира и да се го носим към вкъщи. Чуеш на сервис. Разболяваме поне да е температурата. Направихме тази годишното къпане, обаче се изтегна водичката. Вижда да не. Абе, студено си е. Да се надяваме, че сме здрави пък през тази година. Калихме се. До година пак. Направихме къпането за тая година. Калихме се. До година пак. Честит празник на всички именници. Да са живи и здрави, много борбени и дай Боже да постигнат всичко, за което мечтаят. Любовчето беше с мен. Тя снима някои от кадрите, които ще видите. Сега отиваме пак на работа, тъй като ни чака групова тренировка, послушание и защита. Ще се видим там. Лежи. Някой да е намерил една черна хапалка с зелена връзка в канито? Нямаше май хапалки вътре. Май само хапалки. Не съм го прибирам това. Малко по-бавно. Ей, това моето. Браво! Ей, виж! Браво! Ей, виж! Утре е Иванов ден и децата ще ни дойдат на гости. Сега ще им направим нещо специално за тях, което със сигурност доста ще им се понрави.
За десерт съм им обещал шоколадово суфле, така че започваме като сложим вода в тенджерка. На водна баня ще разтопим 200 грама шоколад и 200 грама масло. След това ще разбием 7 яйца с 270 грама захар и после ще прибавим сухите съставки, които са 50 грама какао и 125 грама брашно. Водата вече завира, намаляме котлона и слагаме шоколада отгоре на водна баня, като прибавяме и маслото. Бъркаме само с дървена лъжица. Когато вече всичко е напълно разтопено, сме получили долу-горе ето такава смес. Вдигаме от тенджерката и дърпаме настрани, където да изстине. А в времето, в което изстива сместа, ще се занимаем с яйцата и сухите съставки. Сега за шоуто. Номер 1. Постигнахме консистенция на бял пухкав крем. И сега е ред да добавим шоколада отново бавно, като постоянно разбъркваме. И сега време да добавим сухите съставки. След като напълнихме последното суфле, ще сложим едно във фурната, за да разберем какво точно сме направили. Ще се получи или не, сега ще разберем. Докато се пече суфлето, време да изпия вечерната доза протеин, тъй като тази вечер имам доста работа по обработка на видеа, ще си сложа и една дозичка кафенце. В момента пия този протеин на серията Олимп, който се закупувам от Сила.bg. А ако желаете и вие да получавате добавки, протеини и други такива хранителни добавки на преференциални цени, може да се свържете с мен, като ще оставя имейл и други контакти, за да се свържете с мен. С протеина си пия и ето тези добавки. Глюкозамин комплекс, тъй като тепърва предстои сериозното натварване. Освен пилешки хапки в чипс, ще хапваме и бургери. Каймата ще се замеся сам. А сега ще направим соса за бургерите, който е супер прост, но изключително вкусен.
Не забравяйте да го вкусите с сол и черен пипер. Оставяме го да простои една вечер и утре ще чуете отзивите за него. Ето какво се получи нашето суфле. Сега не изглежда много добре, но все пак това е тестовия вариант. Утре ще изглежда много по-добре. Следващата стъпка е част от тези картофки малко по малко да ги сварим за около 2-3 минутки в добре подсолена и силно загрята вода. След като подготвихме картофките, е време да се занимаем с пилешките хапки, като всяка от тях ще оваляме обилно в смесени с чипс и сирена. Ето нещо такова трябва да се получи. Направили сме метавички. А тук в дясно, не му обръщайте внимание, това е шкембето за утре след банкета. Какво правите, бе, банда? Мерси, мерси. Дай една бацка, бърмър. Как ще му тънчи? Айде, честит празник! Чакай да видя методологията отгоре, където се слага. После. Кари, Шефа на Junior Jeans-та. Опе, там първо. Да, видям. Като копай коряка, ще станем порави. Ще станем порави. Защото не ми харесва като излетява храната на Айде, на здраве! Здраве! Искам за рождения ден час двете. На една. На... Една снимка. На... Снимай!